Здравейте, аз съм Trollface, трололололо. Днес ще ви покажа една много хубава игра и забавна. Точно Trollface. Ето сега ще я пусна, както видяхте картинката. Ето я, Trollface, Quest Sports. Много е забавна, ще видите, ще се уверите в това, но няма нищо, от което тук да ви накара да плачете. Ето, това е. Тук натискате за него. Не, натискате където пише Тролко. Да. Какво ви казах? Забавна си е с... Всичко е Trollface. Няма без Trollface. Този го си спомням. Не. Ти не можеш да я дигнеш, бе. Какво се мъчиш? Зад него има пълната. Как я дига човека? Лут! Тук, вместо да ритне топката, удате луната 3 пъти и натискате върху нея. Trollface! Тук има един магиозник. Виждате ли ето това? Зад втората топка има нещо. Ето тук. На следващото ниво. Монетка. Тези трябва да ги откривате много. О, вижте, тук имаше човек. Дигна се веднага, като ти пуснах кучето, иначе нямаше да се дигнеш. Докторе, болен съм. Кръка ми е... Чакай, тук има една топка. Айде и другия му стана такъв. Този това му е единия такъв. Много е забавно, казвам ви. Но още няма да ми стигне толкова много време, затова ще направя само до ниво 25-то. Аз съм на ниво 7 за сега. Така. Натискате онова лице в небето. Време е за тенис! Този ще си фаля главата, знам го това. Много интересна играта. Пробвайте, няма да съжалявате, че сте играли. Направо е трепач. Да видим монетка и... Вратаря! Тролололо! Оле, Тим Канада! О, да, тук натискате отгоре броячи, натискате ето смехотворец. Да кихне, за да го стресне. Тук вратаря се защитава. Ритете топката и изчезвате някъде. Другаде. Гледайте сега, задържате и пускате. А не, е така нагоре. Trollface. Ето това ще е много... Натискате в главата му, в краката му и радиото. Това също е много лесно. Гледайте само лицето му. Махате се от този диск. Взимате на това и фърляте него. Много Trollface лице. Ето тук на съдята много Trollface ще остане. Режете от това червено и му показвате червенката. Изчезвай. И аз си влизам да гледам матча. Толкова е лесно. Да, и това приближавате мишената. Айде. Средата. Тук мисля, че пукаме балона и скачаме. О, това също е много хубаво ниво. Напил се човека и ги мина всичките. Тук натискате само върху лицето на този смотания. Дето ще идете топка. Оставете го. Не, виж топката. И топката се бъгна и тя. Тук махате облаците. Опа, видяхте го?
Ахаха. Нейният човек отиде на вятъра. О, как си е, братче, да те постригвам, сядай. Ето тук само задържите. Където аз задържам. Що не се получава? Хайде, дещо не се получава. Мисля, че така ще стане. А, да, първо той отхвърля да се започва. Малко нагоре. А, така. Така, тук това е малко бавещо ниво, но не се минава. Ето, направихме и другото. Хайде. Айде. Лайно на главата. О, това е любимото ми ниво. Просто натискате ученика. А, не, аз натисках учителя. Нокаут. Побъркам за човека. Гледайте по нея къде има някакъв трол. Много е смешно това ниво. Направо се побъркам от смях, като го оправя. Тук само 2 пъти помпите топката. Не дейте да помпите повече. 2 пъти. И натиснете топката. И това е. Много е просто даже. То си такова. Тук махате корабите. И натискате Trollface кораба и си тръгвате. Животните нищо не ви трябва тук. И последното ниво, което ще направя за днес. Местя рампата. Вау! Върху хората го пукате това, където отиде. Това беше първа част, която ще заснема, която заснимах. И ще пусна и втора част, как да видите другите нива. И довиждане за сега. Трололо.